Не се състоя пресконференцията на ръководство на ЦСКА. Въпросите, които искате да зададете към представителите на фамилиите Манджукови и Инджови. Ами най-напред искам да кажа, че това беше подигравка с всички привържените на ЦСКА. Аз съм привърженик над 50 години. Познават ме голяма част от привържените на ЦСКА. И гледам голяма част от мачовете на любимия отбор, но това е подигравка. Един път обявиха пресконференция, отложиха вчера в последния момент, днеска никой не се яви. Имаше достатъчно желание от журналисти, от привърженици да разберат истината за ЦСКА. Истината трябва да излезе вече. Не може толкова време да се говори, има задължение, някой е виновен, но не са виновни нито журналистите, нито привържените на ЦСКА. Трябва веднъж за винаги да се каже какво става с този клуб. Ще фалира ли, ще го има ли или няма да го има. Болно ни е на всички. Болно ни е, защото ЦСКА име, марка, която се знае в цяла Европа, в цял свят, и за да не знаем какво става, ако наистина ще фалира клуба, да се излезе реално и да се каже, няма да го има клуба, да се знае какво се прави от тук нататък. Но да се подиграват с привържениците, с журналистите и с цялата общност, която милее за червената идея, това за мен е ненормална работа. Може някой да се обиди от моите думи, но обидата е за нас, за червената общност. Няма да задавам въпроси на господата, които отговарят за състоянието на ЦСКА, но знам, че и да задам въпроси, няма да ми дадат точните и верните отговори. Искам да знаеме веднъж за винаги какво става с любимия ни клуб. Да излезат и да кажат. Вие какво искате да им кажете? И аз също, да, то ми се плаче, няма какво да кажа. Обичаме ЦСКА, те се подиграват с нас. И каква е разликата между ЦСКА, приемане и рилски спортист? Да си отговорят на този въпрос. Ще има ли пари? Няма ли да имам пари? Стига с тези подигравки. Ние милеме за този клуб. Един от представителите на групата на акционерите на ЦСКА, Никола Дърпатов, твоето мнение, какво искаш да им кажеш на новите силни тук на армията? Ние първо трябва да знаем кои са новите силни хора на армията, защото от един месец вече ние не знаеме кой. Никой не е излязъл да каже, аз съм собственик на ЦСКА. Чуваме, някой каза, че бил проводник на акции, друг бил полупроводник на акции, трети бил приносител на акция, ама и той не знава всъщност какъв е той. Ние до ден днешен не знаеме кой е собственик на този клуб. В смисъл, аз очаквах днеска поне да се появи някой и да каже, аз нося отговорност. Аз ще фалирам клуба, аз ще издържам клуба, аз ще правя това първо, второ, трето, пето, или аз няма да правя нищо, но поне да излезе и да каже какво става. Не, абсурдно е ситуацията от 30 март до ден днешен, никой да не знае кой е собственик на ЦСКА, кой носи отговорност за решенията в този клуб. В смисъл, някакви хора играят някакви мачове, някакви хора дават някакви мнения, но никой не е излязал с името си да каже, ми аз съм акционер, аз съм собственик, аз ще предприема това, това, това и това в близките 1, 2, 3, 5, 10 месеца. Това не е сериозно. Такова нещо никога не е имало. Дори в най-мрачните времена през 90-те години се знаеше кой кара кораба. В момента ние не знаем кой е машинист. В смисъл, беше спретната една акция, бяха взети акциите, които в момента не се знае кой ги притежава, и това продължава вече близо един месец. В смисъл, това нещо не е нормално. За кой вчера на сайта на УЕФА имаше специална статия за българските успехи в евротурниите, където 10 човека носители на всякакви рекорди, 9 бяха минали през ЦСКА, ние в момента не знаеме кой отговаря за този клуб. Това не е Родопа Смолян. Специално обращение към хората, които предполагам, че карат влака. Това не е Родопа Смолян. В крайна сметка, каквото имат да излезат и да го кажат. И не е сериозно един час да обявяваш пресконференция, да отлагаш за следващия ден, след което един час 100 човека те чакат. Дошли са тук всякакви телевизии да предават на живо. Хората бяха инсталирали сателитни чини включително. И никой да не се появи, и не само никой не се появи, никой да не знае кой въобще ще дойде на тази пресконференция, кой се очаква и за какво ще говори на тази пресконференция. Това не е сериозно.
Просто какви въпроси се задават? Това е несериозно. В смисъл, каквото и да имат да казват, да излеят и да го кажат. И, съответно, в зависимост от това какво ще кажат, да се търсят решения. Дали ще са с тях, дали ще са с други, дали ще са с трети, дали ще е в А окръжен, дали ще е в В, Б, А и така нататък. Няма значение. Каквато и да е истината, тя трябва да се знае. Не може един месец вече близо, ще стане тук след една седмица, никой не знае какво става в този клуб. Някакви хора плащат някакви пари на някакви други хора или твърдят, че ги плащат, няма значение. Но кои са тези хора, за какво става дума, никой не знае. Имало някакви митични договори. Вчера се разнасят трудови договори из интернет, лошо няма, само че никоя сериозна фирма, не футболен клуб, никоя сериозна фирма не си публикува трудовите договори на служителите в интернет. Това е несериозно. Кой ще дойде утре треньор на ЦСКА, като знае, че след две седмици ще му публикуват във всички сайтове договора? Или играч? Това също е несериозен подход. Някой прави ли одит? Нали? Това беше основната идея, одит да се направи. Кой прави одит в момента, освен на заплата на Стойчо Младенов? Не, че има нещо лошо да се прави одит на заплата на Стойчо Младенов, но одит в този клуб. Знаем ли какви са задълженията? Един месец по-късно. Един месец е повече от достатъчно време, за един месец на КТБ направих одит. Някакси не е сериозно за един месец да не може да се каже колко са задълженията на ЦСКА. Ако някой сериозно искаше да разбере колко са задълженията на ЦСКА. Това е моето лично мнение. Още повече задълженията на ЦСКА чак толкова непрозрачни не са. Това страна Иво иска, татко не иска. То така излиза. Има и желание, баща му се дърпа. Трябва да се започне от чисто това, да се кара с юноши, с по-възрастни футболисти и така. Ние фермата си оставаме за отбора. И във ве група да бъде, пак сме верни. Добре, няма, благодаря ви. Когато и да е истината, тя трябва да се каже. И когато се каже истината, ако тя е ве група, окръжна или нещо подобно, трябва да се обясни за какво беше целият цирк с прехвърлянето на акциите, с желанието, хайде ще влизаме в клуба, хайде да изгониме тоя и оня, хайде да направим това и онова. Защо беше целият зор? Защото преди точно един месец имаше една кампания, на която всички бяхме свидетели, публична, в която бяха изгонени едни хора, бяха уж докарани други хора, които продължаваме да не знаеме кои са. И някой даде обяснение защо беше направена тази кампания, ако днеска внезапно хората за пет или шести път са се отказали. Защото само господин Джоб, само в рамките на две седмици, отказа четири пъти. При да кажа, че проводник. При цялото ми уважение към господин Джоб. Това не е сериозно. В смисъл, това не е нито фабрика за вафли, нито Родопа Смолян. Това е ПФК ЦСКА. Отбор, който е 37 пъти шампион на България, 3 пъти полуфиналист в Евротурните, отбор, от който се излезе хора като Стоичков Пенев, Костадинов, Трифон Иванов, Димитър Пенев, Христо Марашлив и така нататък, да не ги изброяваме всичките. Ето тук има една голяма звезда, алея на славата, където ги има всичките хора изброени. И даже не са всичките. Не може по такъв начин да се отнасяш. Това не е цех, нито е мандра, нито е фабрика за вафли. И не е предприятие, както наскоро се изрази един от акционерите. В смисъл, то е предприятие, но не е обикновено предприятие, на което да му пука само на 10 служители вътре. Какво се случва в него? Просто не е сериозно това.